Здравейте хора, аз съм Биг Боти по едно и сега този епизод сигурно пак ще има битки в плана. В момента играят Pro BG и Dark Knight 3. Dark Knight 3 сега седи добре в автобуса, който включително е Сибил Пешов, а зад мен е Prото BG, който също е в автобуса и който е Калян, кой беше Нанков. Аз съм, дами и господа, Иван Милорев и сега се наслаждавайте на гледането. Така че не се сърди, да знаеш. Това ще ми натепи на Хале. Дами и господа, каква атака направи Калян? Дали това ще кажат с Мони? И о майко! Да го пляскаме да Мони. Мони, докато игра Мони, да играш на фенбат. Ще ме с такава глица на Става ли? С такава глица на Става ли? Да. Да видят. Дами и господа, вие още сте видяли това слабото сесте. На Dark Knight той има две легенджърки, Graveyard и Lava Hound. Не се притеснявайте. Още го да те убие. Това е само слабото му тесте, но после ще видите разгара му. Силното! Уху! Дами и господа, видяхте ли какви мощи са Fire Spirit-те? И с кулата на Калян само едно мой да кажа. Чао! Е правилната дума. What? Ей, калата всеки път има голем пека. Пристигнахме ли? What? Добре.